Онлайн хифтест. Здравейте, аз съм най-старият презерватив в галактиката, а вие сте с единствения и уникален онлайн хифтест. Условията са прости. А в видеото от днешният тест ще трябва да преброите колко силуете на катерите виждате. Правилните отговори са в края на клипа. Концентрация и нека теста да започне. Братче, тук верно няма въздух. Правилният отговор е 4 катерици.